66 и 30 минути и 3 минути. Продължаваме към Тръстико. Да леко да се изнервям. Да им какво ще каже. Така. Какво ще кажеш? Колко време ни трябва да Тръстиката от тук? Часът е 6:35. Чакай, Чакай, ще хващаш ли риби? Измислил ли си какво ще заложиш? Ясно. Добре. Пробвам различни аромати. Бижу. Чакай да видим. Ма той бях се хваща държава. За кого не ги искаш? Към 14-15 не повече. 12? На колко хвана този? Те вече за мен? Трети раз за 30 минути? Добре ли? Тежичка. За тази година ми е първа риба. 180 метра почти. Една 12 изкара Георги. Да. Добре. Рибки. Тръстиковски шарен номер 4-5.